В предаването сутрин с нас днес ни гостува Валя Сотирова, уредник на къща музея Гео Милев. Поводът е събитието днес от 17:30 часа в къща музея Гео Милев. Ще бъде представен проектът иновативно и интерактивно за Гео Милев. Добър ден! Здравейте, благодаря за поканата. Разкажете ни сега какво представлява този проект. Едно много хубаво предизвикателство, струва ми се за всички нас. Но като си има предвид, че живеем в дигитално време, мисля, че отговаряме на интересите и на очакванията на всички старозагорци, а защо да не си пожелаем това да привлече много публика и извън Стара Загора, от цяла България. Смея да твърдя, че в един момент бихме могли да очакваме и публика и от други страни. Представлява един нов подход, да, наречен е иновативно и интерактивно за Гео Милев. Той е познат на старозагорци, струва ми се текстовете не само за старозагорци, за хората, които са изкушени от темата Гео Милев. Но сега подходът е различен. Тоест, ние ще можем и ще предоставим тази възможност на всеки, който би искал да се съпознае с отблизо. Аз дори така сантиментално го наричам интимно общуване с текстовете на Гео Милев, би могъл да го направи сам, доближавайки се до един екран. Това е тъчскрин, където той би могъл да избере какво точно иска да чуе, какво точно иска да види и да прекара в усамотение няколко минути, но насаме, така интимно с текстовете на Гео Милев. Ако трябва да съм по-конкретна, става дума за 4 отделни панела, всеки с подпанел. Така да се каже, започваме с един филмов разказ от името на бащата Милю Касабов, непрежалимият ми. Но професионалистите от, не знам сега редно ли да казвам, кой технически се погрижи за всичко това. Ами, всъщност, ние вече говорим за съдържанието на за този панел. За съдържанието, да. Но ми се иска малко добре повече да ви попитам всъщност за това. Това един екран ли се намира в къщата музей? Да, това представлява един екран с икони. Иконите са един филмов разказ, който ще бъде тоест, чут. В тези, колко са иконите на екрана? Иконите са 5 на брой, да. И една икона за нещо като туристическа карта за Старозагорския регион. По-общо. Което приканва посетителите да направят тези обиколки не само в нашия музей, но и в музея в на Яворо в Чирпан, музея на Чудомир в Казълнък. Тоест е една на туристическа, да, карта. Кой е автор на изпълнението, въобще на проекта, на идеята? Идеята беше на Лена Драгулова. Тя ме потърси и ми предложи и разказа първо и след това предложи. Разказа ми, че вече е направен такъв интерактивен музей в Чудомир в Казълнък. Посъветваме да отида и да се запознае с това. Аз бях впечатлена, разбира се, и много ми се искаше нещо подобно да направим и в Стара Загора. Това вече е факт. А изпълнението е на New Age Studio, така професионалисти от много висок клас, които се погрижиха за техническото реализиране на всичко, което ще видим. Технически те са изпълнителите. Въпросът е кой е автор в съдържателната част? Кой реши какво да влезе в тези икони, така образно казвам? Да кажем, съвместна работа между тях, нашия музей. Тук могат да се видят една голяма част. Разбира се, голяма е относително, защото това, което ни е оставил Гео Милев, наистина е колосално като количество. Ние ще видим една много малка част на фона на това, което познаваме като текстове от Гео Милев. Бихме Тоест, могли да се... Вие сте оцели
Какво да влезе? Да, няколко така, да кажем. Писма на Гео Милев до Милю Касабов, до майката Анастасия, до Емил Верхарн, знаете, той е любимия модерен поет на Гео Милев. Писма на Гео Милев до Иван Хаджи Христов, нашия съгражданин, който между другото е и първият уредник на... Даже не е хич между другото, къща му за Гео Милев, точно така. Хубаво е, че се знае тази история. Както и писма от Гео Милев до... Тоест писма от други, Димчо Дебелянов, Людмил Стоянов, Николай Лилиев, Николай Райнов. Разбира се, писмо и от съпругата на Гео Милев до него, Мила Керанова. Но ние бихме могли още да видим и рисунки, автопортрети. Знаете, той има много модернистични автопортрети. Както и сега, може би това ще бъде също любопитно, ще чуем и глас от съвсем автентичен запис на сестрата на Гео Милев, Пенка Касабова. Повечето хора свързват това име с възраждането на мрежата от детски градини в България. Сестрата всъщност, на Гео Милев. Автор на детската разказ, педагогика въобще така, в България. Да, първата вишистка по предучилищно образование. От нея ще сме така предоставили за ползване три кратки разказа, свързани с защо, например, Гео Милев не е приет в Българската комунистическа партия. Разказ за едни патриотични картини и разказ въобще нейна оценка за публицистичните текстове на Гео Милев. Изкушавам се да кажа и че сме помислили за по-малките. Знаете, Гео Милев също пише стихове и за деца. Те не са издадени при живе, след неговата смърт ги издава неговата съпруга. Но тези стихотворения за деца са поднесени по един много атрактивен, забавен, анимиран начин, като кратки анимационни филмчета. Те са само... Чието изпълнение отново предполагам на този технически да, екип. Да, да, да. Всичко това дължим на този технически екип. Mm-hmm. Там можем да чуем... Стихчетата са направени като анимация. Като анимация, да. Да, отделни пет стихчета, всяко от които е анимирано. И е много забавно, защото за едно малко дете, за което Гео Милев е все още твърде висока топка, но това е нещо съвсем достъпно. И аз си мисля, че ще бъде интересно и за дете, което това струва ми се начин да бъде провокирано едно малко дете, още на съвсем ранна възраст. Надявам се, че това би оставило следа и един ден, когато то порасне, ще се върне, за да намери още скривалища в това, което се крие там в арт-пространството. За децата разбрахме. Сега, ако може да уточним малко повече за тези иконки, които може би така са разпределени, като рисунки, като да, какво още да, писма, отделни, казахте? Да, отделни иконки за две иконки за рисунките и автопортретите на Гео Милев. Една иконка за филмчето, филмовият разказ «Непрежалимият». Този филм може да бъде видян и на английски език. Това е интересното. Какъв е този филм? Кой е автора му? Как го избрахте? Този филм представлява разказа, биографията, живот и творчество на бащата. Той разказва от името на дядо Милю. Тоест движи се по текста, който ни е оставил Милю Касабов след изчезването на Гео Милев на времето. Но кой е режисьор много, на филма? Много въздействащ. С всичко това са се занимавали Спас Пасов, Мариан Маринов и Иван Драгов като тон режисьор и звукорежисьор. Спас Пасов и Мариан Маринов? Трябва ли да ги знаем? Кои са те? Да, това са хората, които се крият под New Age Studio.
професионалистите. Тоест филма също е направа на тези хора. Да. Всичко това, което ще видим до вечера, е дело на New Age Studio. Включително и филма. Включително къде и филма. Къде е излъчван на друго място този филм? О, никъде. Специално за музея ли е правен? До така да задам въпроса тогава. Да, точно така. Премиерата му ще бъде до вечер в 17:30 в нашия музей. Това ли е единственият филм, който ще фигурира в това, да речем, устройство? Ако го наричаме така. Да, този тъчскрин, тази сензорна инсталация, бихме могли още да я наречем. На този етап това, да. Възможно ли е да се попълва съдържание? Авторите са оставили тази възможност. Разбира се, много се надявам в един момент можем финансово да можем да си го позволим да обогатяваме така палитрата от информация, от текстове, от рисунки за Гео Милев. Разбирам, че не можем да предложим всичко, което има като налични текстове и въобще следи от Гео Милев, но така или иначе тази възможност съществува и аз си мисля, че във времето винаги бихме могли да обогатяваме тази колекция. Тоест, те са филмирали разказа на Милю Касабов? Да. Каква е дължината на филма? Около 14 минутки. Не е дълъг. Откъде са кадрите? Какво представлява? Кадрите не бих могла. Предполагам от архивни материали, при всички положения, архивни материали от Националната библиотека Кирил и Методи, от Държавния архив. В тази посока трябва да бъде. Вие гледали ли сте го? Филма ли? Да, разбира се. Затова ви питах за кадрите, да. Да. Филмът е много въздействащ. Аз съм сигурна, че... Има ли кадри от къщата музея Гео Милев? И от къщата музея има. Ами, да, не знам дали е удачно всичко разкажем сега. Нека колкото да разкажете, винаги ще има съм убедена, един, че... така, как да кажа, нещо, което няма да може да повтори визуалното усещане, така че не се притеснявайте за това, няма да разкрием. Не, аз съм убедена, че колкото и да... Аз не случайно казах в началото, че все пак ние старозагорци малко или много сме пристрастни като чели. Иска ми се да е така темата Гео Милев. И много от нещата са познати, но ние ще ги, като че ли, ще ги погледнем от друг ъгъл. Подходът е много различен. Ние ще станем свидетели на нещо, което... Да, ние сме заобиколени от дигиталния свят, отговаряме на това очакване сега. И въпреки това магията на... от докосването до атмосферата, до името, до... дори ако щете сега се сещам колко топло звучи общуването между Мила и Гео и имам предвид писмото, което Мила Керанова пише до Гео Милев. Това... Минаваме вече, излязохме от разказа за филма. Сега говорим вече за частта с писмата. За писмата, да. Да, могат да се видят автентичните почерци на съответно тези, които са изпращали писма до Гео Милев. Или автентичния почерк на Гео Милев до Милю Касабов, т.е. писмата, които той е пращал. Не са печатните писма, които ние познаваме от книгите. Това са автентичните писма, които пазите в къщата музея, предполагам, или откъде са? Писмата се съхраняват в Националната библиотека. При нас почти няма писма. Но ето това е начин сега ние да видим, да се докоснем до цялата тази информация, до ако щете духа на онова време. От всичко личи духа и колкото... Колко писма са включени? Включени са около 15-тина писма, може би. Затова казвам, че много малко на този етап. Но ми се струва, че това пък ще даде възможност, ако има интерес, за което се надявам много силно,
да продължим в тази посока и да не спираме да обогатяваме и да обогатяваме колекцията. За рисунките също ми се иска да кажете няколко думи, които са включени. Рисунките са, повечето са автопортрети, но вие знаете, той е, има много интересни, експресивни, експресионистични, модернистични автопортрети, както и много рисунки са запазени в неговите тетрадки, учебници. Там имаш чувството, че като отгърнеш една страничка, на нея, ако няма едно-две лица или просто някаква карикатура, той непрекъснато като че ли е общувал с вътрешния си свят или с света около него. И това до голяма степен се дължи на факта, че той е бил наясно с това, което се преподава в училище, и понеже е наясно, му е било много скучно. Вероятно на това се дължи, освен голямата страст към рисуването. Рисуването, между другото, е първата страст, която Гео Милев проявява. И историята около това е много интересна, защото той започва да рисува буквално по стените на къщата, в която живее. И то с въгленче от огнището. И така родителите научават, че у детето му, у първородния любим след това син, има този талант да рисува. Та ние сме показали една част от тези запазени следи от учебниците, от тетрадките, което показва, да, онова, което в този момент е вълнувало младия творец. В смисъл, от фонда на музея използвали ли сте още рисунки? Да, от учебници, от тетрадки. Този тип рисунки сте използвали? Да, е това, което е запазено и в Националната библиотека също. От всички възможни източници. И разказите източници на Пенка Касабова, които сте избрали три от тях. Да. Казахте, да, че са на аудио? Или как? Да, те могат да бъдат чути само. Това е само глас. Разбира се, върви все пак някакво филмче за тях, кратко, но то е по-скоро там говорим за автентичен глас. На Пенка Касабова. На Пенка Касабова, да. Откъде се здобихте с... Ами Националното радио на времето... От Златния фонд, предполагам, да. Да. За това, което изборихте, каква е финансовата част на този проект? Струва ми се, че говорихме за около 10 000 лева. Не е много голяма, какво, но... Какво значи струва ви се, че говорите? Ами не знам дали е удачно сега да говорим за финансовата страна. Ако трябва да говорим и за финансовата страна, тези финансови средства са осигурени по програма ТИ, и тук трябва да кажа една голяма търговска верига. Просто кажете голяма търговска верига, да. Да, ТИ и голяма търговска верига за по-добър живот. Тоест, вие сте го осъществили чрез проект? Чрез проект, да. Финансиран, да, това от тази програма. Това е от... Това са осигурени финансовите средства за реализирането на... Предполагам, че къща музея Чернир по същия начин е осъществено. Да, да. От същия, да, авторски екип. Да. Разбрах, да. Нещо извън на тази вечер ще бъде представена. Да, в 17.30. Нали? Какво означава представене? Ами ние кой ще участва? За съжаление, така, ситуацията, здравословната в момента, ще попречи на първоначалния замисъл, защото ние бяхме поканили професор Андрей Аврамов, например, внука на Гео Милев, и на предишната дата, която беше обявена за 20 октомври, той изрази така възторг, че ще има възможност да дойде и ще се запознае с това, което сме направили. Както и Виолета Цонева, снахата на Леда Милева.
Иван Градницки също каза, че ще направи всичко възможно тогава да дойде. За съжаление, обаче сега нещата малко се осложниха и вероятно няма да имаме така гости от този характер, от тази висота. Но се надявам да има добро присъствие от ръководството тук в община Стара Загора, хора, които се интересуват от темата Гео Милев. Много би ме зарадвало това, ако видя съпричастност сред старозагорци. От авторският екип, от техническия екип ще присъстват ли представители? За съжаление, да. И това беше възможно да се осъществи, когато трябваше първоначално да се случи откриването. А иначе до вечера с живот и здраве бих демонстрирала това, което всеки, който има желание, дойде в музей, има желание да се докосне лично с текстовете на Гео Милев, би могъл да стори. И разбира се, с най-голямо удоволствие на голям екран вече ще прожектираме филмовият разказ «Непрежалимият». Нека старозагорци да знаят какво точно се е случило и какво точно сме направили през тези дълги месеци работа. Говорите за дългите месеци на изолация. За тях ли става дума? Не само. От кога го работите? От миналата година. Така че сме си поставили някакъв срок. Малко закъсняхме, но причините са разбираеми. Но ето сега, живот и здраве, дойде момент. Значи до вечера вие ще представите всъщност проекта, така разбирам? Да. И аз ще се опитам да демонстрирам това, което... Как точно действа. Как точно да се управлява. А иначе ще бъде разположен в музея за всички посетители от утре, да речем. Така ли да кажа? Той сега е на разположение. Да, предполагам, той сега е достъпен. Откриването е по-скоро формално. Даже сме го изпробвали така с публика. В случай, когато е имало посещение, съм добавила и този акцент. И смея да твърдя, че така се приема добре от гостите на музея. Как се развива музея в тези трудни времена? Споменахте за тях. И е нормално, разбира се, защото предизвикателствата са особено за хората в духовната сфера. Разбира се, предпазливи сме, спазваме всички противоепидемични мерки, но мисля, че живота трябва да продължи въпреки всичко и продължаваме да работим. Какво правите, освен на този проект, който... Сега обикновено е времето, по това време на годината, е времето, в което децата, учениците изучават в училище поемата «Септември». Сега... Ако имате предвид годишните времена, ако правите такава иллюзия, «Септември» мина. Не, «Септември» мина, но децата учат поемата «Септември» по това време. Края на октомври, ноември... И до декември. Давам си сметка, че тази година посещаемостта ще бъде по-малка. Не можем да се сърдим, разбира се, защото здравето е преди всичко. Но ние така или иначе продължаваме. Нямаме чак толкова много събития, които се случват, но сме отворени, ако бъдем потърсени и... някой има желание да направи събитие, вие самите се отзоваваме. Прави впечатление, че последните, да речем, месеци или година-две залагате като че ли повече на събитията, които са предназначени за деца. Така бърз преглед на събитията от музея правят такова впечатление, да, може... че изцяло сте се насочили към детската публика. Защо сте избрали това? Може би наистина така вярно сте отчели. Не нарочно, но е много хубаво пък в същото време да се работи с деца. Много е хубаво у децата да бъде възпитано това чувство, да имат необходимост от влизането в едно такова арт пространство. Много е важно да му внушиш хубави идеи.
Сега може би сме обърнали малко подхода с, или ще обърнем с този тъчскрин, т.е. като че ли децата първо е добре да дойдат и да се запознаят с дигитализацията, с нещо, с което всички днес боравим, а пък децата още повече. И след това като че ли, ако това им е харесало, ако това ги е прегърнало, евентуално да изпитат необходимости да се потопят в атмосферата на самата къща, на по принцип на музейното пространство, да изпитват необходимости. Това е едната част на нещата, да. Като казахте дигитализация, това разбира се е една, как се казва, микроскопична част от дигитализация на къщата музей като цяло, но в тази посока какви са тенденциите за дигитализация на музейните фондове? Ами хубаво би било, да, това също, върху това също в следващ момент ще започне да работи много активно. Хубаво е да се дигитализират, няма спор. Защото в един момент времето би могло да унищожи и онова, което все още е запазено. И е хубаво да остане за... Аз мисля, че е безспорно, че е хубаво. Въпросът е дали има някакви реални постъпки в тази посока. Ами да, мислим в тази посока, да. Мислите? Съвместно с община Стара Загора и с отдела, който се занимава с дигитализация по принцип. Има ли разчети колко ще струва, кой ще го извърши? На този етап е рано да говорим за това. Това по-скоро би следвало да стане като част от работата на нас като културен институт и администрацията на община Стара Загора като подкрепащи ни. Добре, да кажем, че в едно по-далечно бъдеще това ще се случва. Не ми се иска да е чак толкова далечно, но така или иначе... Защото няма конкретни някакви разчети. Да, говорили сме по принцип и някои неща сме ги така фиксирали. Това е огромен труд. Така е, да. И наистина с огромни ресурси трябва да разполагате. Не само материални, разбира се. Да. Няма това предвид само. Са важни, не да. Само, но е важно. Добре, като казваме, като говорихме за това, че усилията ви са насочени към децата, моля ви все пак да кажете какво правите в сферата, тъй като музея все пак е част от научната мисъл в тази страна. В този смисъл какво правите? Не сме виждали скоро научна конференция. Не сме виждали, да. Последно беше кръгла маса. И? До там, да. Защо? Има някакъв проблем или? Ами не, просто не се е случвало в нас, при нас, в музея, но получаваме непрекъснато покани за такива научни конференции от други литературни музеи. В някои случаи, когато това е възможно, когато темата е подходяща, разбира се, участваме. Това е един ми въпрос, който имах, и другия въпрос е свързан с фондацията на, т.е. дейността на фондацията Геомилев. Тя продължава да... Какво се случва около нея? Да, за съжаление и на мен ми е малко трудно. За съжаление последните Геомилеви дни, които вече трябваше да са минали, просто не се случиха. Нямам идея защо да се тръгна в такава посок. Може би въпроса не би трябвало да е към мен, сигурно, към аз, председателя използвам, на Международната фондация, който е Иван Границки, знаете. Използвам присъствието в историята, защото предполагам, че човека, който най-тясно контактува, нали, логично е да сте вие с фондацията от Стара Загора, имам предвид. Затова ви питам. Но за съжаление, да, нямам представа защо... Няма ли да бъде жалко, ако това се прекрати? Тези Геомилеви дни, които наистина бяха марка, запазена марка, не само на къща музея, но и на Стара Загора. Не знам дали с времето трябва да го обясняваме или просто това е така обичайното извинение. Защото други дни пък си се запазиха, чудомировите дни си се случват, яворовите дни, напротив, развиват се все по-добре. Искам се да вярвам, че това е било наистина някакво инцидентно решение.
че не бива да задълбаваме в тази посока. Те си имат своето важно място и са си имали геомилевите дни в времето. Предполагам, че и вашата дума се чува. Ами, тази фондация, освен Иван Границки, кои са още в управителния съвет? Има и старозагорци, да, Виолета Цонева, Диана Танасова, т.е. хора, професор Андрей Аврамов, Таню Клисуров, ако не се лъжа. Т.е. има хора, на които може да се разчита и които биха могли да помагат за реализирането на... На времето са се правили наистина много събития покрай геомилевите. Да, уникални. Стара Загора беше национален център. Така беше, да. С много дори световни имена, да кажем. Така е, така е, да. И това е един начин да се излезе от провинциалното. При всички положения. Какъвто гео заслужава? Защото той е световен. Точно така, космополит. Така да завършим с нашата... С този анонс, който направихте, да завършим с споменаване на мястото. Това е в къща музей Геомилев от 17:30, нали така? Точно така, да. Заповядайте. Ще бъде представен този проект за иновативния и дигиталния Геомилев. Иновативно и интерактивно за Геомилев. За Геомилев, да. Валя Сотирова, уредник на къща музей Геомилев, ни гостува. Така приключваме с днешното издание на предаването. Успешен ден ви желаем!